3 лева. Ето 5. Ето ще там е моята парче. Чакай, знам дали ще мога да снимам с това. Ето ги. Опа, ето ми е хора моята поръчка. О! Ще ми трябва само бургера. Това... Сега трябва да си бърша стола. Добре хора, аз започвам да ям този бубу бургер. Йо, crispy and juicy. Хора, ето го бургера ми. Ето го. Двоен. Ето го. А не бе. Топо. Дай моя топо. Те сега ги правят. Хора, сега ще направя бит. Искам чука худ. Айде, още един бат. Бит. Бит. О, чай, худа. Добре хора, надявам се да ви харесва клипчето. Фао!